Здравейте хора, аз съм Вики. Днешното видео ще бъде какво представляват боичките Window Art. Да, звучат ви някакси нереални или нещо такова, или мислите, че са понеже 3D, но не са. Те са такива бои, които правят лепенки. Ето тук отзад има, след малко ще спрем да ви покажа. Някои, които съм направила, и на стъклото там също има. Те могат да се залепят на стъкло или на хладилник. Боичките са 7 на брой, 6 са, плюс боята контура, която е черна и тя прави контурите. Тя винаги е важна да не свършва, защото ако тя свърши, всъщност не съм пробвала, ако няма, но не съм сигурна, сега не искам да ви продължа. Тук имам една жълта боя, една чисто бяла боя, една зелена боя, една бяла боя, която е вътре с брокат, с златен брокат. Наистина е много хубав. В рисунката ми ще видите. Син цвят, който вътре има син брокат, този го обожавам. Един на розов, но всъщност е червен, когато изсъхне, и боята контур. Общо с 7 бои. Може да се рисува на джоб за документи, или ако нямате такова, по-точно всеки има джоб, ако не, аз рисувам на стъкло. Ако се чуете откъде съм го взела, ако имате някакви снимки, които вече не искате да седят в рамка, извадете стъклото от рамката и оттам. Аз оттам си ги извадих. Аз имам две, това е по-голямо, а това е по-маничко. Ето го. Това е по-малко. Така, ако искате да видите как всъщност правят тези неща, продължавайте да гледате. Първо, винаги трябва да си направите шаблон. Например, ако искате на ръка рисувате, но ако искате да е хубаво, да стане красиво, нарисувайте си преди това на един бял лист с молив или с химикалка, каквото вие решите. След това сложете, пахнете в джоба, или ако е стъкло в случая, както е самото стъкло, отдолу да има рисунката и с стъклото да го таковате, да го настъпите, за да може да го нарисувате. Ето една лепенка, която си бях направила вчера и сутринта като станах и извадих. Да ви кажа, когато слагате, примерно, рисувате на стъкло, може не прекалявате с вазелин, сложете съвсем малко, съвсем една от пръстчето си вземете и само с това. Защото ако е прекалено мазно, те почват да се напукват, както в случая на мен стана. И да, ето тук ми се е скъсало, напукало ми се и да. Както ви казах за това с броката, ето го. Броката се вижда, също и на синьото се вижда, но не знам дали ще успеете да го видите. Ето сега ще приближите. То не се вижда чак толкова добре. И така, как се рисува? Първо, аз ще избърша, само леко да не се бърша. Аз ще избърша това от вазелина с една мокра кърпичка. Винаги дръжте в себе си мокрите кърпички, защото те ще ви послужат, дори така да не мислите, но наистина трябват ми. Избършете хубаво стъклото с мократа кърпичка и вижте какво ще стане. Така, готова съм. Налага ви се 1-2 минути с една мокра кърпичка. Аз в случай използвам тези и съм много доволна. Те са за клини против. Те са против вредители. Имам и още някои, те също са хубави, на Бебелан. И да. Първо взимаме винаги боята контур, за да очертаете очертаните на нещо. Примерно, аз ще очертая нещо, което да изсъхне бързо. Например, едно кръгче.
Само хубаво трябва да разтръскате боята и да видите отгоре дали има боя, за да я махнете, защото иначе не може да рисува. Както ви казах, сега имам вътре с нещо мъничко, бръкнете и готово. Сега рисувате кръгче. И пак не става. Леле, доста е засъхнал. Проверете, когато стискайки почва да диша, нали? Имам предвид да пуска въздух, значи е готово, но ако не пуска въздух, значи се е задръстил и то як. Пробвайте да отворите и ето тук тази вътре се задръстило с нещо и бръкнете с мократа кърпичка, както казвам. Винаги да пробвате. Изчистете тази боя. Малко е и вътре ще бръкнем още, за да извадим каквото има. И да, той е изсъхнало, затова така. Защото аз ги държа без капачки. И това ще ви се играе лошига. Бъркайте вътре с каквото имате. И готово. Почти. Сега ще пробваме, ще изпробваме дали работи или не. Така, затваряме шишенцето. Първо разтръскваме боята навсякъде. И сега. Пак не става. Това не е добре. Ако боята ви е пък прекалено изсъхнала. Или то всъщност проблема е друг. Вземете, ако така не стане, наистина тази боя ще стане с едно шишче. Аз, например, ще използвам такова шишче за шиш. Аз с него винаги си махам каквото им в капачката. Сега ще видите как. В самата капачка, ето, излиза ми бодилото, така да кажем. И вече го отпуших, yes. Не знам какъв е бил проблема, но сега тази боя не я хвърлите, защото тя наистина ви е важна. Натаковайте си я в тая боя и готово. Сега затворете и почвате да работите лесно. Ето, сега наистина излиза въздух. Сега ще ви нарисувам едно кръгче. Yes, боята рисува. Не е баш кръгче, но охлювче, така да кажем. И може да изчакате половин час, ако сте непохватни и случайно таковата боята. Ако ли не чакайте и направо почвайте с оцветяването. Ще използвайте каквито искате бои. Важното е на вас да ви харесва. Това е отпушено за първи път. Таковайте както искате. Аз ще оцветявам по моя си вкус, по моите си цветове. Така, първият цвят беше розов. Вторият мисля да е жълто.
Изчистете го там. Тук се е запушило. Първо, преди да отворите всичко и да разрушите, имам преди, че примерно, ако вземете боята и знаете вие самите, че тя винаги се запушва, първо отворете капачката и вижте дали има проблем, а не след като вече сте навели надолу, защото има много боя и няма смисъл. Ето сега аз видях и сега ще мина с... Може с едно шишче да таковате цветовете, да ги... Ако чувате някакви звуци, това са папагалите ми, извинете. Искат навън, но просто няма как да ги пусна. Така, втория ми цвят беше жълто. Третият ми цвят мисля да е бяло с златни частици. Ето проблем. Така, имам много боя и аз ви предлагам да я изсипете обратно в... Трябва след това бързо да изчистите, преди да са дошли родителите. И така, вижте какво ще стане, когато го цвета и когато изсъхне. За изсъхването не знам, но ще видите как ще ми се получи. Ето това ми се получи. Много изглежда готино. Според мен, особено с тези приливи, които съм направила, си ми харесва наистина много. Сега ви казвам най-важното. Когато лепенката изсъхне, това са 24 часа, демек ако не се я направили, утре отлепете сутринта. В същото време, а може просто да вечерта да направите, да прескрите на сутринта вече да е готова, не е чак толкова проблем. Изсъхват бързо. И да, долу ще остава линк към канала на моята най-добра приятелка Ина и на моята най-добра приятелка Ема, но ще остава линк само на Ина. И да, това е всичко от мен. Чао! Надявам се това видео да ви е харесало. Така дайте палче нагоре, абонирайте се за канала ми и също така и за Ина. Както казах, долу ще остава в бокса с информация линка и да. Довиждане! До скоро виждане!